Здравейте, здравейте на всички! Казвам се Вили Кръстева за тези, които не ме познават и за първи път ще попаднат на каналът ми или Facebook страницата. Днеска ще го направя разнообразно, интересно и свързано с няколко различни, но много важни теми, които в днешно време доста често се срещат като проблематика в отношенията. Порното, хипохондрията и това доколко добре манипулираме нашия партньор. Знаем ли какво изобщо и как да направим, за да избегнем тези три неща? Първото и основно нещо, което бих искала да наблегна, е, че доста често ме питате какво е нормалното гледане на порно. Тук не мога да дам точен, ясен, конкретен отговор, защото е относително. Доколко вие сте податливи да влизате в ролята на този мъж или жена, според зависимост кой какво прави, дали вие сте податливи да правите пренос, вие да преживявате това, което виждате чрез зрението си. Това е отговора на въпроса ми. Различни са типажите хора, така че нямам конкретен отговор на този въпрос. Другото нещо, което исках да наблегнем, е това, че още в самото начало, ако преди започване на отношенията, един от партньорите е станал порно зависим, защото това също е ново състояние на хората, което може да бъде преминато. Но ако сте станали порно зависим и вие самия не се усещате, било мъж или жена, защото при жените също се появява, желанието за постоянна промяна в сексуалните така, игри и в това разнообразието трябва да бъде въведено още в самото начало на нашите отношения. Било година, две, три или пет, това е признак, че вие имате порно зависимост. Защото не може още в самото начало да не сте опознали тялото на партньора си. Винаги има какво още да се намери. Стига вие да знаете как да потърсите. И партньора най-вече да го позволи. Тук ще вметна нещо много важно и за мъжете, и за жените. В самото начало, мъжете, когато са още малки тинейджери, съзряващи момчета, когато започнат да задоволяват и да опознават своите мъжки пениси и полови органи, усещането е, че всеки момент те ще се напикаят. Но усещането е само такова в началото, както и при жените, преди да получат сквърт. Жените спират този процес и смятат, че те ще се напикаят, ще се засърмат, ще бъдат унижени или непристойни за партньора си. Ето там идва доста често забраната жените да изпитват удоволствие, а мъжете вече са го забравили, защото го имат като натрупан опит. Когато една жена започне да усеща това, че не е напикаване, че това е удоволствие, че това е един от много прекрасните оргазми, тя започва да си го позволява. Но докато стигне до там, мъжът е този, който води този процес. Защото е човека, който ще разсее мисълта и фокуса, че жената ще се напикае. Ще я предразположи тя да се чувства спокойно и комфортно в негово присъствие. И даже да се случи нещо подобно, което не се случва, защото по време на ерекция половите органи имат тъй наречената тапа. И не е възможно да се напикаете по време на ерекция или по време на предстоящ оргазъм. Това е нещо много важно и се надявам да бъде ценно и полезно за вас, за да можете да разберете. Същото, което исках да вметна, е когато момчетата не са подготвени от много ранна възраст, че понякога удоволствието от мастурбация трябва да е с влагалищното, добре, да го кажем така. Много често клиенти, питайки ги, вие как мастурбирате, те казват на сухо. Това
със сигурност предпоставя малко по-късно, по време на полуфакт, той да не изпитва тези удоволствия и да се случва преждевременно еколиране. Така че помислете си дали и това правите и доколко правилно го правите. Все пак женската влажност е важна и температурата на влагалището също е важна. И ако вие не предразполагате своя пенис да усеща това, значи нещо се случва, което подавате на подсъзнателно ниво и след това не можете да се насладите точно на тези усещания. Да, има проблем при някой, когато започнат да си мислят, че трябва на 100% те винаги да са водещите. Има моменти, в които жените не предприемат никакви действия. И вие, мъже, ако сте от този потърпевш случай, че жените ви не предприемат действия, да ви съблазняват, да ви предразполагат, да си искат, то тогава жената някъде там има своята детска травма. Нека бъде спокойна, че може да премине през това и доста често се случва, че те самите нямат нуждата, защото не са подготвени. И когато един човек не е подготвен за сексуалните си нужди, а те са важно нещо, когато вече сме съзрели, той ги игнорира. Започва да се развива в съвсем различна сфера, започва да се насочва към съвсем различно нещо и това показва на мъжете, че те нямат нужди. Напротив, всяка жена и всеки мъж има нужди. И те са от важност за нашето здраве, както физическо, така и психическо. Ако сте препознали себе си или някои от симптомите в това видео, значи можете да се справите без притеснения. И сега ще отговоря на един въпрос на една дама. Мога ли да бъда по-сексуална? Питаме жена на 35, защото не изпитвам нужди. Не изпитвам някаква потребност да имам полов контакт с мъж. Да, можете да бъдете по-сексуални, когато започнете да опознавате своите вътрешни желания и когато започнете да ги опознавате, вие ще знаете какво точно и как ще изпитвате с партньора си. Когато опознаете вътрешните си интимни части, кое, какво и как ви доставя като удоволствие, тогава вие ще сте подготвени и секса ще бъде на първо или на второ място при желанията за удоволствие, а няма да е напрежение и нежелателност, защото аз не съм подготвена. Така че, скъпи мои, бъдете умни, разумни и наблюдавайте себе си. Така ще знаете как да се подобрявате. От мен това беше за днес. Чао, чао!